Реплика. Изказвам. Благодаря, уважаеми господин председател, уважаеми колеги. Уважаеми господин Димитров, от вашето изказване личи как вие полагате всички възможни и максимални усилия да превърнете Висшия съдебен съвет в обратното на независим орган. Да го превърнете в най-зависимият орган в държавата. Зависим от погледа на висшите магистрати, на висшите административни ръководители в съдебната система. Зависим от лобистките интереси на този или онази съсловна организация, неправителствена организация. Зависим от медийния натиск. Зависим от натиска на общественото мнение, създадено дали основателно или не в полза на даден кандидат или в ущърп на друг. Всичко друго, но не и независим орган. Ако това ви е целта, наистина ще я постигнете с това решение. Наистина ще я постигнете. И аз тогава искам да видя какви гласувания ще последват във Висшия съдебен съвет. Ако си мислите, че от тук нататък с явното гласуване всички решения на Висшия съдебен съвет ще бъдат безспорни, чисти и бели като сълза, нали, че няма да има скандали при кадровите решения, дълбоко се лъжете. Както, нали, един цитат от Библията, която вие прекрасно знаете, блаженни верующите. Няма да се случи това. Ще има още по-големи и сериозни скандали. Защото всеки, който се опита да тогава при явното гласуване, всеки, който ще се опита да се еманципира от зоркия поглед на своя бъдещ административен ръководител или по-висшестоящият административен ръководител в съответното звено на съдебната власт, той ще бъде разпънат на кръст от медии, неправителствени организации и най-вече от съсловието. И край с свободното воля, свободното гласуване по съвест, край с независимостта на Висшия съдебен съвет. Благодаря ви, уважаеми господин Казак. Други реплики? Господин Георгиев, заповядайте. И господин Свилен Иванов, трета реплика.